Където има дявол, има мистерия. Бележникът на дявола е роман, писан и публикуван в дигитална форма на английски язик през 2014 година, а в България е в превод на Ана Бъкстон. Действието на романа се случва в Англия, в един католически пансион за момчета, но единият от двата централни характера е българин – учителят Димитър Спасов. Мистерията е свързана с обстоятелството, че неизвестно на читателя лице оставя в местната книжарница Бележникът на дявола. Книга в черна подвързия, богата на заплашителни и порнографски иллюстрации, с текст, сякаш написан от Мефистофел. Книжарят доверява това на Спасов, който се досеща, че книгата е оставена от жената, намерена същия ден мъртва край селото, с подозрение, че е била изнасилена. Той знае, че жената е българка. И още в началото става ясно, че бележникът има връзка с Георги Димитров. Едва ли не, това е неговият иллюстриран с усъвременени средновековни рисунки личен дневник. Спасов се намира в Великобритания, защото баща му, бизнесмен по царско време и приятел на земеделския водач Никола Петков, е бил убит веднага след 9 септември без съд и присъда. Синът, който по това време е студент в Кеймбридж, е нямал никакви основания, още по-малко желание да се върне. Има намек обаче, че Спасов е служил на английските тайни служби, а във времето на романа с него са се свързвали хора от българската държавна сигурност. Бележникът на дявола е последният от пете романа на Бъкстон, в който той свързва български с британски характери. Той пише книгите си на английски, а съпругата му ги превежда на български.